откриха 8-я национален агросеминар на Националната асоциация на зърнопроизводителите в Пловдив. Настоящото издание е посветено на зърнопроизводството с акцент върху бъдещата обща селскостопанска политика, квалификацията, обучението и как да бъдат привлечени повече млади хора в зърнопроизводството. От името на управителния съвет изказвам благодарност за засилващия се интерес сред земеделската общност, сред бизнеса, интерес от държавните и европейски институции и науката към националния агросеминар и за признанието му като водещ национален форум без аналог у нас. По повод 12-та годишнина на асоциацията, Костадинов се обърна към всички, благодарение на които асоциацията е солиден фактор в българския земеделски сектор с разгръщащ се потенциал отвъд пределите на страната. Гост на събитието беше изпълнителният директор на Държавен фонд Земеделие Живко Живков. Наясно сме с вашите притеснения, свързани с предстоящото финализиране на новата общо селскостопанска политика, с промените на климата, на влизането на новите технологии. Наясно сме още, че новите правила, по които ще действа ОСП, ако не се приемат до година, това ще затрудни целия агробизнес. Въпреки че Държавен фонд Земеделие не е институцията, която участва в създаването на политиките за селското стопанство, мога да ви уверя, че имате пълната ни подкрепа и готовност да отговорим на нуждите ви за по-целенасочени и гъвкави схеми, мерки и програми за подпомагане на отрасъла. За трета поредна година от асоциацията присъдиха и традиционната си стипендия на името на Иван Танев на студентката по растителна защита Виолета Тошева. Модернизирането и опростяването на общата селскостопанска политика са два процеса, които трябва да вървят заедно. Това подчерта Тасос Ханиотис от Европейската комисия. Под опростяване имам предвид не да има по-малко членове в законодателството, а да се мисли предварително за това, което искаме да постигнем и да използваме модерни начини за постигането на целите ни. Искаме да направим подпомагането на земеделието основано на знанието. Приятно ме изненадва вашата стипендия. Това е основната идея. Това е свързано и с третата задача, която си поставяме – по-висока амбиция за по-добро справяне с околната среда. Друга важна задача е справедливо и по-ефективно разпределение на финансовата подкрепа за страните членки и премахването на различията между тях. Трябва да отчетем и 5%-ното намаление, предложено от Европейската комисия, тъй като съществуват и други приоритети. Обаче не знаем колко пари ще има за общата селскостопанска политика, за директни плащания, за програмата за развитие на селските райони, тъй като всяка държава членка е различна и може да вземе самостоятелно решение. Зърнопроизводството е от стратегическо значение и има съществен принос в държавата. В настоящия период обаче то не е приоритетен сектор, заявиха от асоциацията. Зърнопроизводство на кръстопът. Защо? Кръстопътят е олицетворение на човешките страхове и надежди. Той е като кратка спирка преди началото на новия път. Неизвестността на бъдещето изостря дилемата, коя посока ще поеме зърнопроизводството. Разтревожени сме, че облаците на трудното производство се сгъстяват. Откъде тръгнахме? Всеки един от нас тръгна по различно време и по различен път. И стигнахме до изграждането на устойчиви, успешни и рентабилни стопанства. През годините преживяхме много сътресения. Преодоляхме трудности. Имахме успехи и провали. Много пъти тръгвахме от нулата. Създадохме и утвърдихме нашата браншова организация. От създаването си асоциацията настоява за приемане на закон за браншовите организации. Стои въпросът да има ли интербраншова организация и демократично избрано ръководство, както и финансиране. По думите на Мариела Йорданова, целта на зърнопроизводителите е да запазят стопанствата си, да защитят инвестициите си, да модернизират и да въвеждат нови технологии.